защото най-голямата драма в момента, 8:00 вечерта, се случва в Пловдив, където Локомотив е домакин на Монтана. Единствения осмина финал турнира за Купата на България, противопоставящ два отбора от футболния елит. Предлагам ви заедно да гледаме картина от Пловдив, защото там при един на един завърши редовното време, при един на един завърши и разбира се продълженията, двете по 15, и сега ще гледаме заедно. Дуспи, ще ви предложим единствено в ефира на Диема Спорт сега на живо. Кой от двата отбора ще стигне до следващата фаза на турнира? Картината, която виждате, още веднъж ви казвам, ексклюзивно на живо, единствено в ефира на Диема Спорт. Един матч, който не бе залегнал в телевизионното излъчване, но към момента започва неговото разрешаване с изпълнение на дуспи. Първата дуспа е за Монтана. Изпълнява, както знаете, Здравко Лазаров. Това е ветеран в състава на Монтана. Безкомпромисно изпълнение. И ето как Монтана повежда с гол на Здравко Лазаров. Първо точно изпълнение в двубоя на вратата на Локомотив Пловдив е Ел Хароби, един изключително качествен млад вратар, който обаче нямаше, както видяхте, абсолютно никакъв шанс при изпълнението на Здравко Лазаров. Добре познавате Лазаров, бивш футболист на Локомотив Пловдив. Друго голямо име ще изпълнява първата дуспа за Локомотив Пловдив. Това е Мартин Камбуров. Срещу него на вратата обаче не е обичайният страж Христо Иванов. За купата пази в Монтана Ивайло Василев, юношата на ЦСКА, минал за кратко и през старшата на Левски. Сега трябва да отрази удар на Мартин Камбуров. Звездата на смърфовете стреля и също бележи така. Резултата става на 1-1 при изпълнението на дуспите, общо 2-2 в матча. Равенството в двубоя, между другото, бърза предистория за това как се разви срещата. Иначе рефер на двубоя Таско Тасков, и сигурно го познахте по неговата специфична фигура. Дойде след като Локомотив Пловдив поведе в края на първото по време. Гола вкара Емил Гаргоров. За него това бе първо попадение с екипа на черно-белите от Пловдив. През второто по време обаче в 65-та Иван Минчев, юношата на Левски, направи 1-1. По-късно ще ви разкажа подробности за двата гола. Сега изпълнява втора дуспа гостите от Монтана. Безкомпромисно изпълнение и резултат 2-1 за Монтана. Попадението, което дава предимство на Монтана, поставя сега под огромен натиск и напрежение Дани Кики, който виждате с номер 9 и се готви за втората дуспа за Локомотив Пловдив. Струва ми се, че втората дуспа за Монтана бе реализирана от Албин Дости, словенския офанзивен футболист на Монтана, но след малко ще ви потвърдя. Сега Кики срещу Илян Василев. Стреля Кики с левия крак в средата на вратата, но бе достатъчно това, за да отбележи. И отново равенство. 2-2 при дуспите, 3-3 в общия резултат. След това идва ред на ново изпълнение, трето за Монтана. Потвърждаваме, че Дости вкарва на втората дуспа за Монтана. Третата пък ще изпълнява Асен Георгиев, централният защитник на Монтана, който обича да изпълнява свободни удари. Познавате го с неговите качества. Юноша на Левски. Асен Георгиев е готов да стреля и праща топката над вратата. Няма как да не ви направим на живо да свидетели на този любопитен финал на днешната програма от осмина финалите в турнира за Купата на България, след като всички фаворити почти спечелиха своите срещи, с изключение на издънката на Ботев, но за Ботев Пловдив по-късно в предаването. Сега отново фокус върху изпълнението. Емил Гаргоров, който откри резултата в днешния двубой с номер 32, е готов да изпълни третата дуспа за Локомотив Пловдив и да даде аванс отново за Локомотив в редовното време. Ви напомням, че точно Гаргоров даде аванс на своя тим. Сега класическата засилка не повече от 3 крачки от топката на Гаргоров. Поглежда към Василев и също пропуска. Праща топката доста над вратата. Рядък пропуск за Емил Гаргоров в последните години, но го виждаме, че и той може да сгреши. Така се оказва, че едни от най-опитните в двата състава пропускат. Асен Георгиев чувствително по-млад от Гаргоров, но все пак футболист с вече достатъчно опит. И след това Гаргоров по един пропуск. Време за четвъртите изпълнения с тази отговорност за Монтана сега. Виждаме номер 16, Владимир Мичев. Това е капитана на Монтана в днешния двубой. Дали ще бъде разконцентрирано това движение в дясната ръка на Ел Хароби. Ел Хароби скача в дясно, Мичев стреля в средата, дори в леко в ляво на вратата на Локомотив Пловдив, и Монтана отново повежда с 3-2 при изпълнението на дуспите и общ резултат 4-3 от началото на двубоя. Сега вече започва да става много по-трудно за всеки един изпълнител. Пламен Крумов, десният защитник на Локомотив Пловдив, който се наслаждава на доста по-спокойни дни в последно време в Локомотив. Несменяем титуляр в дясно на отбраната на отбора на Христо Колев. Ще изпълнява дуспа
която в общи линии трябва задължително да вкара, ако не иска да постави сериозно напрежение под своя вратар. Тук пропуск на Крумов и реализиран ответ на Дуспа на Монтана, значи край на двубоя и успех за гостите. Пламен Крумов срещу Илиан Василев. Крумов стреля и Илиан Василев спасява. Ето как Монтана докосва четвъртфиналите в турнира за Купата на България. След този пропуск на Пламен Крумов продължава все пак обаче интригата да е на лице, защото сега с номер 8 в състава на Монтана Иван Минчев, човека, който изравни резултата в 65-та минута, може да прати Локомотив Пловдив при изпълнение на петата дуспа на четвъртфинал и да направи малко тъжна вечерта за хората в Пловдив, които стискат палци на черно-белите. Иван Минчев, след който вкара хет-трик по-рано през сезона срещу Ботев, сега може да накаже и другия пловдивски тим и това е факт. Иван Минчев бележи от бялата точка и това значи Монтана елиминира Локомотив Пловдив след изпълнение на дуспи с общ резултат 5-3 в дуспите 4-2, защото петата дуспа няма никакво значение и изобщо няма да бъде изпълнена. Една любопитна футболна среща от осмира финалите в турнира за Купата на България. Знаете много добре, че вече голяма част от фаворитите продължиха. Направих го на Литекс, направи го Левски в днешния двубой с победа 3-1 срещу Несебър. Никой не се съмнява в успеха на другите тимове от тази група. ЦСКА намери място в топ 8. Единствената изненада до тук бе отпадането на Ботев Пловдив,